Пазарджишки москвич се вряза в Алфа Ромео и я запрати в близките храсти. Той дари от тук и той един тук отиде и то пъркина там отиде. Ей, да го беше снимал, нямаше да ми стане толкова ясно. Той дари от тук и той един тук отиде и то пъркина там отиде. Ти тако на море! Така! Яхките са фре! Както Венера излиза от морските вълни, тъй и ямболският секс символ изпълзява от басейна да зарадва фенове и фенки. Хем с новината за новата си песен, хем с секси тело. Веда да ви кажа, че тук е част от нещата, които се отворявам за всички вас, истини ми драги, истини ми зрители, с парчето, новия хит, знае, че смъртира, заличителя, да, ще ги заличим, в него ще са пей кожене пакета, като гета, ей, там, дай, че тъм мял, кучетата, бро, кучетата, вей, лицата ви дока, майките, ето ви, там, голямо, Артем, Пашен, Тимоширан, четири етажа, там са нашите жени, чудите жени, всички жени са там. Де преледялко е поет от класа? Толкова е талантлив, че може и стихосбирка да издаде. Да ме замириса на дяло, на някакво ново начало. Не знам как е, ама тук е така е. Не забравяйте, той знае как да ви смая. Така е, така е, недялко това е. Който ще да го ругае? Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че да ти си признал. Да си че съм пръднал, така ли? Ей сега, всички те чухме. О. Значи при този шум ме чухте, като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че можеш да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко... Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. Да си признаеш, че едва не се насра, бе, Лайнар. Я себе, майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера. Да се бях насрал тогава, нямаше да ми мелите на главата, да ви заеба от букуците нещастни всичките. Да ви го набие кон, да ви го набие дано. Стига си ревал толкова, бе, надуни гори. Не ми казвай какво да правя, бе! Изкофел тапир! Значи смяташ, че тука не мога да се отмериш, понеже съм пръднал. Тогава е сега ще проветрим веднага. А са влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Влиза ли въздух сега, бе? Е, Лайнар, такъв цяла вечер правиш сцени с присъщето в шамара, дай накрая. Аре, бе, аре, давайте, бе. Аре да се биеме. Аз и ти долу пред блока. И да им покажем на съседите, на кой са му по-мръсни гащите. Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скапан. Тук всичките стаи миришат обществен кенеф, аз излизам. Къде хукна сега, бе? Върни се тук, бе! Ей, само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснеш, ще те натикам там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието, дърти измекяри. Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Радке, не се ядосвай. Ора и Жоро, здравейте! Здравейте! Одобрявам ли мерките към шофьорите? Много добре ги одобрявам, обаче към катъчите как да ги одобря? Шофьорите са много и вие сте шофьори, знаете как. Аз 40 години съм професионален шофьор, взеха ми книжката преди 2 години, за няма какво? Проблеми. Те си плащат за тази килори. За какво ви взеха книжката? За какво? Неправилна употреба на алкохол. Неправилна употреба на алкохол. Е, така е, като пиете с превишена скорост. Вие сега пил ли сте? В момента. Моля? В момента пил ли сте? Е, глупост, как в момента? Моля? Е, точно да за момента говорим. Не, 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 не. Добре. Казвате, одобрявате мерките, но искате мерки и за катаджиите. Какъв тип мерки? Еми, трябва такиви катъчики, такиви разни деца крият за сграбци, деца имат безопасност за моето движение да не се блъснат. В момента пил ли сте? Ех, глупости, как в момента? За март връчваме Оскар за превод в ефир. Нека чуем какво ни каза Мелиса Маккарти в превод на тежката артилерия, голямата гаубица на превода, Светлана Комогорова, комата. Господи, не, не мога да повярвам. Оглеждам се, майка ми, татко ми, баща ми, мъжа ми с мен и аз слушам всички тези хора
и си казвам, Боже, Господи, ама аз отивам на оскурите. Колко са оскурите ли? Но да чуем какво ще ни изпее комата и за семейството на Джесика Честейн. Аз доведох баба си, не знам къде е точно, но доведох баба си толкова. Къде ли е седнала баба и... До татко и... Ти получи толкова много награди, много ти говорих за теб. Супер, аз съм Борис Бародеров и е гледате най-интересното от света на спорта. Пръстали номерал, пак е реалитизър, Тодор Батков е редъл, се такова време, понял, три нови факта. Те сега подготвя градия, трансфер, трябва, и така сега отговорите за трансфера на армията, че свършат работа, за което урал, вредиш, за слезе от палмата. При един час, не дори един чудес, Драско Костов, се забравя световното паритория в Германия, като успешно пенал, това беше всичко от мен, а сега продължете с прогнозата за времето. Бил Чудаков. 12. 12. Една крачка. Една крачка. Монета номер 12. Чакай още малко, чакай! Стефане! Стефане, чакай! Още една крачка ти трябва! Това генерална репетиция ли беше? Ами или е това, или проверява дали амортисьорите на колата ще го издържат? Леко да не изкривиш багажника! Останаха още 6 монети. Ей, сега ще видим дали в крайна сметка ще е спечели той. Номер 9, две крачки. Розалия! Ами не успя, но пък жената и тя се зарадва подобаващо. Зоек, според мен трябва да направят игра, която който се зарадва най-хубаво, той печели колата. Северен медал за устата на камата. Играхте като футболист, може да кажем на жаргон, бяхте пердер. Бяхте пердер. Предчувствам, че ей сега на Стоичко ще му падне пердето. Дали съм бил пердер, това зависи лично от тебе. Поведено пердер от теб няма. Поведено пердер от теб няма. БДТ по света и у нас. Къде се обажда много от тапанар? Къде в селен мачка? Къде в селен мачка? Да. Ало? Да. Здравейте. Здраве желаем. Здраве желаем. Моля, спрете звука на телевизора, слушайте и говорете само в телефонната слушалка, за да се разберем. Ало! Ало, да, чувам ви. Ами някой друг се обажда, бе. Е, ми какво да направим сега? Свързали сте се двамата наведнъж. А? Единия да затвори. Кой? Че аз съм по-напред, то кой се обажда там? Не е вярно. Не е вярно. Затвори телефона. Не му се карай! Ами да го затвориш, защото аз съм първия! Не ти затвори телефона, после се обадиш! Първа си! Да, много здраве имаш ти! Много си... Стига! Много си мръклия ти, бе! Ко ще говориш? Аз ще говоря, ще говоря за войната! Запашата взимат ли? Запас! Събират запас сега! Уважаеми зрители, това, което чувате в момента е разговор между двама зрители на предаването Здравей България, които си комуникират. За съжаление, поради техническа невъзможност не можем да чуем репликите на другия, но по репликите на този, който се чува, може да се ориентирате какво му казва другия. Още ли сте? Аз ще слушам тога, Айде, слушай, ама другия ние не го чуваме. Затова говори ти. Аз ли? Да. Добре. Ай, ще говоря тогава. Да. Добре, господин Цветков. Да, слушам. Той пак се обажда, бе. Кой? А той пак се обажда. Аз седе. Репликира ли? Пак се обажда, бе, господин Цветков. Ма какво казва, какво казва? Ай, господин Цветков, като е са. Аз викам, че той ми вика на мен Цветков да говоря, пък той пак се обажда. Случват се и такива работи. Ей, аз седе. Айде, сега слушам ви вас. Аз си ще говоря. Да. Добре! Ооо! Тоспай! Браве! Влезе ли? Не. Заговорихме за спортния тотализатор. Как ли се справя Део? Била бе Део, къде се скри? Ами трудно се води топчето, Зоек. Те са машини, топки, камери. Цяло чудо е, че въобще се е навил. Остави го това, Рачков. Време е за кулминацията. Настъпи кулминацията. Уважаеми зрители, вече знаем какви са печелившите комбинации. Дали обаче днес ще гърмим шампанското? Адано! Нека видим има ли спечелили в днешния тираж. Той е Део, бе!
Мисълта му тече като на робот. Настъпи кулминацията. Вече знаем какви са печелившите комбинации. Остави го това! Време е за кулминацията! Уважаеми зрители, настъпи кулминацията. Е, колко пъти бе, братче? Е, коли има в това студио, аз не мога. Настъпи кулминацията. Рачко, в тотото кулминации има на всяко теглене. Сега е време за кулминацията. Уважаеми зрители... Какво? Пак ли кулминация? За днес тегленето приключи. Верно е, брач. Мислих, че никога няма да свърши. Малко го измъчихме тоя дел. Ама и ти не измъчи с тая кулминация. Тоше, майор Пешев е тук. По дяволите. Я, кой ни дошъл на гости? Пешев, не се ослушвай. Влизай, приятелю. Защо ме повикахте тук? За да ти покажа едно нещо, което от 2 месеца проучваме с колегите. Чакай само да превключа на 63-та камера. А, виждаш ли го тоя? Е, той е луд. Ванка, дай го на пауза. Ванка, 68-ма, моля. А, гледай сега, тези кадри са последица от клошарски запой насред някаква нива в Тутракан. И ето същия дет ти го показахме преди малко, се опитал да си пали праднята с запалка. Заминали 8 декара царевица. Бах ти, кво яд той е, бе? Пържени яйца с варен кашкавал и магданоз. Но не това е най-важното. Ти не разбираш с какво си имаме работа, нали? Не. С шибан циганин. Хасково, Плевен, Варна, Силистра. Той е тук да събира железа. От неговия вид е имало и на Марс. И затова сега там учените не намериха никакво желязо. На Марс? Да, на Марс. И сега с колегите ще му направим една засада в една столична дискотека. Е, бе, то много бърз, бе. Шефе, то тича много бързо, бе. Гледай, какво дяволе. Вие май му се кефите на той, а? Не на това, което прави, а на това, което е. Мургав кълпазанин като този ще ни накара да направим крачка към нова ера в металургичната наука. Мечтая за това от 3 годишни и няма да изпусна този шанс. Тоше, получихме кадрите от марсианската дискотека.